Чай снимам за един приятел Говоровеца да го види. Как води, яко? Да, много мощно. Може да не развива големи скорости, обаче е супер мощно. Да, като лодка, аз... Лодка ли? Натисни моля да видиш как е така прави като. Нямам никакво масло в амортизорите, направо подскача. Да, мама, това 50 до флат дойде тук, една дупка на сети. После с това мислим да се... А на заводите не е ли малко нестабилен? Или ти говориш само за задните амортизори? Задни. Ага. Добре.